Хей, майка ти, дай бай, буклук, дай бай! Мама им турски бокуци. Им как на спаска да не ги вземе тия бокуци, тя не вземи от Турция, че по-ефтино. Иван, не знаеш за колко въргаш? И що ти става за нищо, ма? Дой ти не става за нищо, ма не са това фърли лошче, нали? Кой да е? Ти нямаш някой бих, че дед си бръснеш него под мишница си, ма? Нямам какви срал, че аз. Но добре, знаеш, че откак съм сължен, съм спряла са бръсна. Кой ще ма гледа? Отем за бих, че аз. Никъде няма ми одиш. Пари за глупости няма да даш. 35 лева токи удаяме. Какви глупости има? Нали трябва да се обръсна? Въобще не ме интересува, ще чаках черния петък. Ма какъв черния петък агони, ма? Е, къде по телевизора хората казаха, всичко ще и две на цената на три. Ама това нещо струва един лев, ма! Един лев ти и лява! Въобще не ме интересува, два дена ще чакаш до петък. Ама Спаски, аз знаеш до тогава какво стана? Не ме интересува, казах нещо. Иване, какво е тази брана от тебе? Веднага да вземи се обръснеш, че стана като някой буздоган глад. Ма нали заради тебе съм така, ма чакам да ти дойде черния ти петък, ма? И черния петък кога мислиш, че и са вода ли? Днес какво е? Петък! Взема да отивам тогава. Е, какво стана тука, бе? Ще никой няма навънка. Този черния петък бил голяма работа, бе. Те всички са навряли по магазините, също като някои овци в ясли. Я да взема да отида да видя какво става. А, то е затворено. Те сигурно са изкупили всичко и са затворени. Я да отида на някой друг аз. Бре, то е тук затворено и тук изкупили всичко. Ай, секира. Че аз колко се трябваш да дойда да фана на малинията? Да? Иване, къде ходиш цял ден? Как къде хоря, ма? Нима прати, ако си търца бикче от черния петък, ма? Ма къв черен петък да гоним, Иване? Те хората всичко затвориха, обявиха коронавирус, ти не знаеш ли, бе? Нали ти ма прати, ма? Иване, не ма занимай с твоите глупости. Мини да купиш домати, че ми трябва зарзавата отворен. Ей, сега ще видиш ти домати от черния петък, ява ли си? Имате ли тук черен петък? Всеки ден ми е черен тук. Става въпрос за някакви намаления дали имате. Намаление, не знаеш ли кога, намаление. Е, там отвънка. Слушай, главоч, ти тук бикчета имаш ли, бе? Според теб дали имам? Взехте специални домати от черния петък, нали искаш да спестяваме, ма? Минало хубаво си направил, като ти толкова сакала. Ти бяха за твоята салата, сега си ги идеш. Как може така, скръм за я не мога разбера. Не мърда! Изкарай телефона! Да, ето. Не ми трябва, изкарай тиктока. Нямам тикток. Инсталирай го! Готово. Само, последвай! А, как се пишеш? Ванка Ток. Готово? Само да си ме отследвала, знам така къде живееш. Здравейте, драги зрители! Не. Абонирайте се за TikTok. Как? Пише, защо? За да го разберат. Искам... Нали не искаш да не... Искам сериозен анонс, пристани с тия глупости. Искам да ми стане ясно. Те не обичат сериозни тема. Добре, по-добре. We'll be right back.